9 градуса беше максималната температура в Шумен днес. В първия ден от новата година температурите ще се покачат до 13 градуса. Валежи не се очакват. Ще духа слаб вятър от запад. В неделя ще бъде слънчево. Вятърът ще обърне посоката си от север-северозапад и температурите ще паднат с 3-4 градуса, като максималните ще са 8.